Здравейте, приятели! Днес тема на фулклорна трапеза ще бъдат билките. България е благословена с голямо разнообразие от растения. Част от тези растения имат лечебен ефект върху различни заболявания на човешкото тяло. Това е добре да си напомняме преди да посегнем към поредните лекарства. В фулклорна трапеза сме говорили нееднократно за билките, но сега конкретният повод е Еньов ден. Този специален ден в празничния календар на българина се чества на 24 юни. Празникът съвпада с лятното слънцестоене, затова и много от поверията и обичаите са свързани с слънцето и култа към него. Смята се, че на Еньов ден различните треви билки имат най-голяма лечебна сила, особено на изгрев слънце. Затова е най-добре да се берат рано сутринта преди изгрева на слънцето. А жените? Баячки, магиосници ходят сами и берат билки, с които после лекуват и правят магии. Набраните за зимата билки трябва да са 77,5 за всички болести и за онази незнайна болест, наричана просто болестта без име.
фолклорна трапеза ще звучат много слънчеви песни, защото, както вече казах, 24 юни е денят на лятното равноденствие. И така, в началото на предаването обявих днешната тема, а именно билките. За да разгледаме темата възможно най-добре, днес участник в фолклорна трапеза е господин Косьо Любенов, с когото се срещнахме под време на форума Здраве, щастие, красота. Той е енерготерапевт, но се занимава много успешно с билкарство, учейки се от билкар с над 20 годишен опит. Чуйте сега разговорът ни с господин Любенов. Със сигурност ще бъде интересно и полезно за всички, които проявяват интерес към природните методи за лечение. Какво ви накара да се занимавате с билки, с билкарство? Ами всъщност, контактувайки с този билкар и с така, бидейки приятели, това ме привлече и видях, че България има голямо разнообразие от билки. И всъщност аз търсих като енерготерапевт неща, които да допълват енерготерапията. А мисля, че чрез билките на чисто физическо ниво можем да повлияем, включително и с лечебна цел, на почти всички заболявания, независимо от стадия им. Казахте, че в България има голямо разнообразие от билки. Има ли някаква статистика? Ами, по така мои данни, ние сме на четвърто място в Европа по растително разнообразие и на седмо място в света. А за миналата година България е най-големия износител на билки в света. Над 25 000 тона сме изнесли извън България. Грамотни ли са българите по отношение на билколечението? Какво е вашето усещане? Ами мисля, че голяма част от тях познават билките, особено по-възрастните. Така или иначе, ние в ежедневието си ползваме доста билки, като чайове за ежедневна употреба. Някои от тях от малки деца още сме запознати чрез нашите баби и дядовци, които са ни лекували от всякакви проблеми. Все повече българина е, по мен е по природа така ученолюбив и търсещ човек, така че когато има някакъв проблем, той се търси разрешение. И за моя радост все повече хора се връщат към природата и към природната медицина. С какво си го обяснявате това? Ами с това, че съвременната медицина в много от случаите се оказва непосилна. Плюс това в много от случаите те тръгват по радикалния път на решение на нещата. Органът е заболял, отстраняваме органа. Ако трябва така да вървим, то трябва на парче да се, нали, да се разпарчосаме, защото всеки орган по някакъв начин до известна степен накърнен. Да. И много хора искат или пък така са неудовлетворени от резултати с медикаменти, виждат страничните ефекти и решават да ги спрат в един момент, защото вътрешното им усещане е, че това, нали, не ги води в посоката на тяхното желание. Такива хора ли идват при вас? Ами да, всякакви. Различни възрасти, с различни заболявания, с различни проблеми. Все повече ме радва, че има млади хора, които търсят профилактиката, което е важното, нали? За ежедневна употреба продукти, за засилване на имунитета и така нататък. Като хранителни добавки към там качествената храна, която ползваме всички. Така. Отпадня, зайдем, да, зайдешь.
Често търсените билки? Ами най-често са за проблеми с ставите, артрити, дископатии, всякакви такива проблеми, износване, също за кръвоносна система. Много често са за диабета, сега също почнаха да го търсят, защото така много се разпространи, за простатата при мъжете. Билки, които влияят на всички проблеми с кисти, мастопатии, така, миоми при жените, нали, такива образования. Други, които много се търсят за така нервно-психическо натоварване, стрес, депресии и всяки такива неща. Съвременните болести. Точно така, да. Та, всичко, което казахте до тук, добивам усещането, че билкарството е доста сериозна наука, което ме води на мисълта, че не бива хората сами да се самолекуват. Как ще коментирате това? Ами все пак да, добре е да ползват съвети на хора, които са запознати и които с практиката са стигнали до много добри резултати, където са помогнали на стотици хиляди хора. Тези, така бих казал, общо известните билки могат да се пият профилактично. Сиреч за тях не е необходимо да ходим при билкар, да питаме за шипка, за трънка. Не е ли важно и начина на приготвяне, дозиране? Обикновено всички тези, които разпространяват билки, така доста обстойно описват и съдържанието. Говоря за фирми, които държат на името си. Описва се вътре какво е съдържанието, даже и когато е смес, колко процента от коя билка, как да се използва, нали, най-добре. Ако има нещо, което всъщност не трябва да се предозира, винаги е записано да се съветва с лекар, нали, за състоянието, да се внимава, да не се предозира, ако билките са силни, си реч да не стигне до отрови и така нататък. И затова, нали, просто трябва да бъдем отговорни със себе си и да не предозираме билките, защото много често ние искаме бързо да си решим проблема, който влачим с години. А при билките това се получава с натрупване. Чувала съм, че да, при лечението с билки периода е по-продължителен. Ами минимум 3 месеца, даже бих казал и 6 месеца, за да стигнем до някакъв добър резултат. А в зависимост от степента на заболяване, понякога билките могат да се пият и с години. Така че, а може ли да се съчетава модерната медицина с билколечение? Може. И аз и нашия екип се стараем да работим с медици. И много често, ако има така нещо, което е спорно и така се каже, не сме сигурни, ами обръщаме се към специалисти в определената област и се съветваме с тях и всъщност да работим заедно, защото крайният резултат е здравето. Не е много важно по какъв начин е стигнат до крайния резултат и така се каже,
на кого да припишем ползата от това. По-скоро е човека, който иска да се изликува, да види полза от това нещо и да е доволен от крайния резултат. Смес от билки или някакъв продукт от билки, с който се гордеете, който може да наречете новаторство и ваш продукт? Всъщност, да, ние акцентирахме миналата пролет на 4 основни билки, които като качества и свойства са много така обстойни. Едното е пъпките от тополата, черната топола, които всъщност рано на пролет пчелите е едно от първата билка, която събират, за да правят базата на прополис, заради ценните смоли и етерични масла в пъпката. Самата тя, билкаря, с който работим, Васил Дамянов, я отъждествява като така се каже, живота в утробата на майката, защото, нали, пъпката, като се разпъква, от нея излиза живота. И, нали, рано на пролет, когато природата е най-силна, когато е презимува, тя дарява силата си. Другото е цвета на лешника, който е също уникален. Той може да се събира стадящо, защото така или иначе капи. Всъщност ние не нарушаваме по никакъв начин природния цикъл. Напротив, събираме когато малко преди да окапи, така се каже. Много ценен е той за простата, и за бъбреци, и за стави, и за разширени вени, и така много широк спектър на лечение. След това, това е водната леща. Едно речно водорасло, което ние събираме в региона около Стара Загора и което по качество и свойство е, бих казал, уникално. То надхвърля много, така се каже, други такива водорасли, които вече имат извадени патенти за стимулиране на организма сам да се изгражда стволови клетки и така нататък.
Може да се ползва и редовно като хранителна добавка, защото е много силни антиоксидантни свойства, антикандидози, антибактериални. Спектъра му на действие е уникален. Всеки път се очудваме как идват нови и нови хора с нещо, което още им е повлияло, примерно. И другото е дебелеца, скалната алпийска роза, което си е също от нашия регион. Тук вирее само на Балканите. Това е разновидност на алоэ вера, но като качество и свойство е 4-5 пъти по-добро от самото алоэ вера. Наше родно балканско и също е уникално. Те са 6 вида семейство дебелецови. Някои по-известни видове са бабино ушенце, дебела мара и нали. Но бабите знаят, че от край време това е една много ценна билка. Благодаря ви много за това интервю. Надявам се да е било интересно и на зрителите, така както беше интересно на мен и да сме били полезни. Ами аз благодаря за вниманието и това, което мога да изпратя като послание е българи, обичайте се България, защото тя е уникална. С поврата в слънчевия ход е свързани разцветът в природата. Вярва се, че в нощта срещу Еньов ден билките са най-лековити. Тяхната магическа сила също изчезва с изгрева на слънцето. Затова в нощта срещу Еньов ден масово се събират билки. От набраните треви и цветя се връзват еньовски китки и венци с червен конец. Някъде се приготвя китка за всеки член от семейството, като китките се наричат и оставят под стряхата, а на сутринта се гадае по тях. Свежата китка означава здраве, а повяхналата болест. Еньовски китки се окачват на различни места в къщата и през годината се използват за лек.
отравите пък и билките, може да се свие и голям еньовски венец, през който всички се провират за здраве, а след това венецът се запазва отново за лек. Докато билките, които се събират на другите празници, Гергьов ден, Еремия, Спасов ден, се използват повече за лекуване на добитъка, то еньовденските билки са най-вече за хората. С тях се лекуват болести, прогонват се зли духове, правят се магии за любов и омраза. Сега ви предлагам да чуете още едно интервю, в което става дума за лечебната сила на някои от българските билки. Събитието, по време на което срещнахме нашите събеседници, е Green Expo Велико Търново. Здравейте, бихте ли се представили, как се казвате, откъде сте и с какво се представяте днес на изложението? Здравейте, ние сме семейство, от Пловдив сме. Значи това е една природна аптека от Пловдив, която има чудесни продукти както за здравето, така и като козметика, чиста натурална. Представяме се и с полезни чисти храни, които са полезни също за здравето, екстракти, уникални кремови за лице, за коса, за тяло. Полезни сме на хората. Виждам, че наистина предлагате много интересни и полезни неща, като мурсалски чай, чия, бъз, базак. Малко повече да кажете за нашите зрители за тези продукти. Ами, бъз и базак всички ги познаваме и всички сме ги ползвали. На нас не представлява интерес, защото дават страхотни резултати и клиентите, които ги приемат, са много доволни от тях. Бъз се препоръчва, когато трябва да усилим имунната система и горни дихателни пътища, за децата също е много добре. Базак. А когато предлагаме бъз, тогава става въпрос за хора, които имат нужда от повече антиоксиданти и бъзът се бори с туморни и ракови клетки. Другото, което така като на нас ни представлява също много голям интерес, птиците, когато тръгват да летят на юг, най-напред отиват там, където има бъзови храсти и дървета, ядат голямо количество и тогава могат да прилетят много дълго време, да летят без друга храна. Което той е просто подсказва, че това е една много качествена и хубава храна. Важното е да се храним с такива храни, за да си помагаме, защото живеем в много вредна среда вече. Кажете ни малко повече за действието на сините сливи, на мурсалския чай, на чията. По няколко думи. Значи мурсалския чай е известен, световно известен. Той е родината му е тук, значи високо планинско растение. Казва се мурсалски чай самото растение, но може да се прави във вид на екстракт, може да се прави във вид на сироп и във вид на чай се използва също като запарка. Има над 400 полезни компонента за човешкото тяло и за организма, така че това е нещо уникално. Защитено е като растение от ЮНЕСКО, но тук вече в България има и плантации, където може да ползваме това растение. Няма как да бъде иначе. А пък тези другите неща, които са нанотехнология, тя Красто може да каже и за тях повече. Ами, аз мога да ви кажа, че тези супер храни, които някои са приготвени по нанотехнология, като арония, да речем, ябълкови фибри, те са смляни на фини частици, които се освояват 100% от организма. Аз много си харесвам тази куприва, която е изключителна. Ние много често не я слагаме на масата си, а тя е просто един задължителен продукт. Съдържа много протеини, чията в нея има омега киселини, много полезни вещества, киноата съдържа много протеини, а ние няма откъде да си ги наваксаме, защото храната, която ядем, не е толкова качествена. Затова предлагаме тези неща, за да може човек да се добере до тези ценни вещества. Ето още малко информация за празника Еньов ден. На този ден лечебна сила имат росата и водата. Затова важен елемент в обредността е измиването в росата или реката за здраве. В росата се търкалят най-вече бездетните жени, защото вярват в нейната плодоносна и лечебна сила. Магическата сила на росата се проявява и в общобългарският обичай, свързан с грабенето или мамянето на плода от добитъка и нивите. За Еньов ден са характерни и гадатените обичаи, свързани най-вече с брака на момите. В Югоизточна и Североизточна България най-разгърнат е обичаят Еньова буля, който включва напяване на пръстени. И още, както на Гергьов ден, така и на Еньов ден, и манярите вярват, че в нощта срещу празника
заровените пари играят и тогава е най-лесно да ги разкопаят и вземат. Thank you.
29 юни – 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фулклор Еврофол. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Сега е време и за рубриката Етнонаходка. Този път минутите на рубриката ни за народни обичаи ще посветим на Еньов ден. Както вече знаете, той е един от най-големите празници през цялата година. Ето защо сега предстои да го видите и обичаят Еньов ден, пресъздаден от групата за автентичен фолклор от село Аспарухово, община Дългопол. Изборът ни не е случайен. Този състав съхранява и възпроизвежда различни старинни обичаи от своя край. И така, днес ще видим как в Аспарухово се е правил и се прави Еньов ден. Но преди сценичното му представяне ще излъчим интервюто с певиците на състава. Видеоматериалът е заснет по време на участието им в Старопланински събор Балкан Фолк. Ще ви помоля да се представите. Значи, аз съм Стефанка Вълчева, ръководител съм на група за автентичен фолклор Сменена китка към читалище Добри Иван в село Аспарухово. Нека да кажете първо с какъв репертуар се представихте тук на сцената. Значи ние се представяме с автентичен фолклор и по-точно автентичен фолклор, чисто автентичен, това, което е характерно за селото и за региона. Песни и обичаи. Песни, обичаи, индивидуални изпълнения, представихме автентичен костюм. Сега за обичая да разясним. Обичая е Еньов ден. Как го издирихте, как го намерихте? Която е от извора. Ами, Еньов ден си го правим всяка година. На 2 май, както казахме, на летния Танасиов ден си избираме и Еня малко момиченци и започваме да обикаляме селото, спираме на 3 кръстовища, пеем по 3 песни. Песните са Стъпала ми е Драгана, Тодор Майци си, Петър Ловеца, много песни имаме еньовски. Момиченцето идват да го искат от родителите, то трябва да бъде обязателно с живи родители и е облечено, когато дойдат се изкъпва, преоблича се с тия дрехи, това е чукманчето, което е, ръченик отдолу, отгоре се забулва червено було и се покрива, слага се на раменете, така се носи из цялото село и се спира на 3 кръстовища, 3 песни. Енята не трябва да се сваля на земята, а се дава на човек от групата, който я държи през цялото време. Връщат се в къщата на енята, обикалят 3 пъти къщата и пеят Еньо, Клипа и Еньо с енята, като я дават на майката и заедно обикалят. След това вече слагат една суфра, почерпва се и така до следващата събота срещу неделя. А на самия Еньов ден, както и казахме в обичая, това е най-дългия ден, започва лятото, слънцето е най-горещо, като че ли то е запряло, не иска да се отива, за да може да огрей навсякъде. Билките тогава стават още по-ликовити и рано сутринта пак момите идват, вземат я, майката е изкъпала, приоблякала я пак и държи в ръцете си пелинчи, което маха непрекъснато с червени конци завързано, с венче на главичката, с опашче също от пелин направено и така обикалят и за първи път тогава излизат извън селото. До тогава обикалят селото. Тогава вече излизат извън селото, обикалят Нивята, Лузята, достигат до наши там местности, Корията, там спират, почиват си, набират билки. Те са там най-
и лековитите жълта, бяла енева буря, еневчи, смрадлика, всички билки, каквито могат да наберат, и като са стоят там, играят няколко хора, енята нареждаме тия билки на три купчинки, енята на три пъти ги пристъпва, с което стават още по-лековити, и като се върнат в къщата пак, обикалят къщата пак три пъти и слагаме котленцето, което е пълно с вода, еньовски ябълки три слагаме, сребърна пара с червено конче вътре във водата, и енята като магия предсказва и гадай за ергените на момите. Те се спущат нишаните през това пазвата на чукманчето, то закриваме котленцето с чукманчето и вече бърка във водата, вади нишана, който е, пей ми ой еньо, еньо, и вече там припевки, които са закачливи за преставана, скорошна женитба, и уж черенче ще вземи, и накрая паламарката, която е за малка нива, пък много кръстци е извезала и ще има. И за нея най-голямото богатство, че от малко е взела много, ще прави много сидянки, много рогозини ще плетеми, много мляко, много сирени, амбарите ще са пълни с жито и ще прави много годи и сватби, защото са моми за женени и за годени. Как се казвате? Казвам се Станка Христова. На колко години сте? На 65 и съм започнала на 33 години да участвам в тази група заедно с всички тези жени. Всички те имат този принос за нашата група. А ти как се казваш? Дамяна. Кога участваш този обичай? Две години. Тази е третата. Как се чувстваш, когато си в ролята на Еньова Боля? Добре. Какво ще пожелаеш на децата на България? Да са добри. Оттам отиват по полята, по нивята, да се видят житата, доде са станали. След той минал ми на отвъдната чешме, пил ми вода там, приел ми високата кривина, оттам се брал ми билки, и оттам слязваме на Кривинския мост, и оттам по черния път, у курията, там ни пристъпва енята три пъти. У курията по дебелите церови, че там имаше много бяла, жълта еньова буря, пилин да си набрали, че ще трябва много. А сега и аз ще сложа моите билки, че енята да ги пристъпи на три купчинки, три пъти енята ще ги пристъпи. Чутай, Господ! Айде, моите дети, пристъпи ги. Три пъти, баба, три пъти. Ила сега, моите момичи, къде сте го одили твои дети, че като са заброждило, като са и зачервило. Ила, баба, да му изми очичките, къде е одил, че ще е отчасала, отде дошло там пак да иди лошо. Чутай, Господ! Ама сега, Булка, ти са огладнели, зажаднели, раздай питата, дет си е опекала. Ай, ще им дам по една апка да се позакъсат, все пак целият ден са обикаляли, милите. Айде, да се живи здрави, да бъдам, да се добря ви дошло на акъла, да си вземете те синкавите ръченици, че да сте са надметнали. Той както, че да ви пази сянка на тази убълта, голямата жега. То голяма мараня беше припаднала ума. Е, мобъл, убъл. Пък сега...
Нашето момиченци и егата ще сложите всичките си нишани момите и енята ще ви гадай какъв ерген ще зъмните. Ади, ади момите, пуснете си нишаните. Ади, баба. Да попием. Ой, еньо, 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 баболя, извади, еньо, златна ябълка. Топла пита, гости чака, извади, еньо, златна ябълка. Малка нива, много краси, извади, еньо, паламарката. Той на кого? Мойто, мойто, ще пълним амбарите с жито. Цяла зима ще месим топлите лябови, ще точим зелниците. А, ще си година, ще ведем мамули. Ще правим много съденки, пък и годи, и сватби, всичко ни чака. Сега ще поиграем малко, да се сбъднат всичките. А да видим какви песни сте пяли и какви ура сте играли под корията. Айде, три и... Съпала ми е драга на къщните врата на прага. Ще я дам, защото енята 3 години трябва да се носи и тогас вече ще бъде и убаво и за момата, и за вас, дето сте дошли да я искат. Има още и на година да я носим. А сега си варете са здрави, да си почините, че пак ще се върнете, ще има едени, пиени, ура, ду, сабала. Ще пострелим съдилника, ще сложим сурата, ще наредим боба, питата, лещата. Ейо, клепа, ейо. Тъй както се лее удата, тъй да се лее и този празник, днесен се води в Аспарухово. След представянето на състава от Аспарухово, сега аз се разделям с вас. Но вие не забравяйте да гледате фолклорна трапеза и следващата седмица. Завършваме с танца Шарена гайда, хореография Ивайло Иванов, музика Георги Андреев, постановка Радослав Цветанов. Довиждане, приятели!